Какво трябва да притежава един човек и каква мотивация трябва да има, за да запише хилядите истории и песни, които е чул през живота си и да не се откаже дори когато е на ръба на силите си и е почти сляп. Всичко това е направил фолклориста Марко Цепенков, останал позабравен от днешните поколения. Малко хора знаят, че зад вратите на това дюкянче преди повече от век се е писала голяма част от фолклорната история на страната ни. За хората, живели по тези места, междукащата светлинка на свеща късно вечер е била нещо обичайно. На втория етаж, в продължение на десетилетия, същинската работа започвала именно когато затвори дюкянът. През ръцете на фолклориста Марко Цепенков са преминали всички народни миротворения, създадени по тези места. По цял ден е работил, бил е шивач. Нощем, след като е запомнил всичките неща, ги е записвал в едни тетрадчици. И работила на свеж след близо 60 години труд по записване на всички тия умотворения, той ослепял с едното око. Въпреки това, нито за миг не е съжалил, че е отдал живота си за съхраняване на народната история. Най-ценното при него е, че той ни запознава с фолклорната проза. Защото песните все пак се записват малко по-лесно, без техника става дума. През края на по-миналия вече, началото на миналия век, когато изобщо няма записваща техника, могат да се диктуват, ритмични са, докато прозата е нещо много трудно. Приказките, легендите, преданията, разказите. Така наречената техника за записване е реализирана с перото на Марко Цепенков. Има изключителна памет. А плюс това, тук в книгата има неща, които сам той е писал, никъде не посочва кое е чисто негово. За сметка на това, почти с фанатична последователност, под всяко едно преразказано произведение е записвал името на този, от който го е чул. Воден от огромното си желание да остави ценното от фолклора за идните поколения, Марко Цепенков записва близо 3800 пословици и поговорки, около 270 приказки и предания, 400 вярвания и прокоби, както и още стотици песни, гатанки, сънища с тълкованията им, басни, обичаи и обреди. Той много е полагал усилия да се самообразова, да може да пише, да си служи с писмеността и когато научава, че Министерство на просвещението и Иван Шишманов организира такъв сборник за народни умотворения, той се премества в София с цел да сътрудничи на този сборник. Преместването от македонския град Прилеп до София коства на Марко Цепенков много, тъй като пренася писанията незаконно през границата, начинанието му за малко не завършва катастрофално. Ако знаете как го е пренесъл през границата, с едно миризливо сирене. Защото да не бръкнат труците в турбата, те ги е било гнус. И на Кочериново, днешното село, там е била границата между освободената България, а той идва от поробената Македония. И защото Марко Цепенков е живял в Македония, днес той е известен повече там, отколкото у нас. Културен дом и паметник има. Института по фолклор на Македония в Скопие, който се нарича Марко Цепенков. Наследниците му обаче са категорични, че той сам е определял себе си като българин. Нищо, че дори днес това остава малко известно. Че той сам е написал в едно стихотворение в автобиографията си, че иска всичко да остане на неговия мил народ български. Шуговете написано. Сам го е написал. Достоверността на тези думи потвърждават и българските фолклористи, запознати с неговото творчество. В Македония има и малко кампания, защото има политически момент. Той така или иначе от тези земи, от Прилеп. Но е българин, нали така? Това е, което излиза по материалите. Има ли в България някъде място, където да има негов паметник или по някакъв начин на неговия лик да е изобразен и всъщност да така напомня за него? Не съм сигурна, че има. По-скоро мисля, че няма. Накрая има в самото издание има и някои така тъжни писма, които той пише до Министерството, че е останал без пенсия, почти забравен, накрая инвалид, защото го бута, има така инцидент в живота му, бута го един велосипедист и той осъкатява. 91 година доживява, но накрая е почти забравен и с много мизерни средства. Неговата мечта е осъществена от части. Томовете с труда му са издадени от Българската академия на науките. Архивите с всичко написано от Цепенков също се пазят. Мечтата на семейството обаче, делото на фолклориста да бъде увековечено, за сега остава само надежда. Членовете на рода му знаят наизуст стиховете му, в които той сам се нарича българин. Смили се ти, о Господи, виделото поврати ми, на моите 2 мили очи дай ми здраве, изцели ме.
за да гледам как напре да допишам приказните и песните. Многото други избирки, що съм събирал години, както берат пчелите мед и восък по горите и го носят в кошарите. Това са кошерите. Сите да ги напечатам. Така, сите да го напечатам. Вечен спомен да оставам на мой мил народ български, да ги пей и ми вели. Бог да прости деда Марка, що ги писал тия неща от нашите предедой и за сега да се знае.